отговарям на вашите въпроси за моите пики. Как прикрепвам аз семената към питките си? На сухо тесто няма да стане, казвам го категорично от собствен опит, защото съм го пробвала и всичко изпада след изпичането. Съответно най-лесният способ е преди да си сложите питката във фурната да печете, когато я намажете с жълтък, тогава да украсите с семките. Аз не го ползвам, защото е много трудно да откроите конкретен детайл, който искате да бъде в семки. Аз ползвам следващия метод, който е при оформянето, конкретния детайл, топка или фитил, ги намокрям и после ги притискам към семките. Нещата, течностите, които можем да ползваме, за да си навлажним тестото, са белтък с захар, мляко с захар или вода с захар. Това са най-често разпространените и ползвани лепила, така да го нарека, като най-доброто е белтъка с захар. Аз ползвам и един мой метод. При самото разточване на платката намазвам с някои от тези течности, които съм си приготвила, слагам много от семките, малко брашно и разточвам така. Семките ми се влагат и със сигурност няма да изпаднат и се получава един по-интересен вид. За повече за видовите семки, които ползвам и способите, може да видите в дълго видео в YouTube. Там говоря за тях. Надявам се видеото да ви беше полезно.